България остана без медал и след втория ден на Европейското първенство по борба в Каспийск, Русия. При най-леките до 55 кг Недялко Петров отстъпи пред турчина Екрем Оскюрк с 4 на 12. Българинът беше пометен с технически туш след само 93 секунди на тепиха. Шампион стана Елденис Азизли от Азербайджан. При 63 кг-овите Николай Вичев претърпя поражение от руснака Заур Кабулаев с 0 на 9. А в категория до 130 кг Милослав Методиев беше спрян от грузинеца Якоби Каджая с 0 на 5. Други двама наши национали имат шанс да спорят за бронза, ако в сряда преодолеят репешажите. В категория до 82 кг Даниел Александров ще излезе срещу Бозо Старчевич от Хърватия, пети от Олимпиадата в Рио. И при успех ще спори за отличието с Ласло Сабо от Унгария, който беше трети на Мондиала през 2016. В категория до 97 кг Николай Байряков ще излезе в репешажите срещу Оркан Нуриев от Азербайджан. При победа го чака унгарецът Балаш Кис, трети от световното през 2017. А при нов успех ще спори в малкия финал с германеца Азизир, трети от европейското през 2017.